Добър ден, здравейте! Искам да направя един запис във връзка с състояла се в София вчера конференция, научна конференция, на която присъствах. Тя е така съвместно мероприятие, както се наричаше едно време, пък и сега тази дума ще се използва. Мероприятие на Руския културно-информационен център и секцията по религия към Института за философски изследвания към БАН. Обаче, по-скоро има една така група, изследователска група към тази секция по религия, към института, бившия философски институт. Темата беше православието и Европейския съюз, така най-общо казано. Имаше доста доклади. Аз докладвах за религията като форма на човешкия дух. Продължи, кажи речи, цял ден тази конференция. Доста неща така видях, неща, които осмислих също. Искам да кажа нещо, което според мен е, така е много важен извод. Така на мен ми се струва, не съм толкова категоричен, че е точно така. Това е субективно моя преценка. Че аз от много години не съм участвал в такива конференции. Едно време бях много активен, когато бях по-млад. Нали, ходил съм на научни конференции, Международния младежки център Приморско, традиционно и така нататък. Доста, даже в уния времена, се спомням, че в тия конференции преди 89-та година участваха хора, които по-нататък вече след 89-та се изявих като и политически лидери, ето Стоян Ганев, Янаки Стоилов и доста такива, сега да не изброявам, които бяха и депутати във Велико народно събрание и така нататък, посланници някои и прочее. Обаче сега минаха толкова години, аз в един период се откъснах, аз започнах да се занимавам със свои неща, със писане на книги и така тъй наречения научен живот един момент не ме интересуваше. Сега се съгласих да участвам, тъй като мой състудент е организатор, предложи ми и реших да се включа, пък и да видя какво точно става така наречения фронт на науката. Казвам го нарочно наука. Би трябвало да се казва наука, но уви, това констатирах, че науката в Тодор Живковия смисъл на тази дума си стои непокътната у нас, сякаш. Не мога да представя какво стана. 20 години са минали от 89-та година. Тия хора, макар че има вече и млади хора, така, обаче тази марксистка псевдоученост, която се беше настанила по нашите академии, продължава да си стои там непокътната, макар и вече доста моклясала. Същия мисловен стереотип. Е, има така заиграване, че нали, ето ние вече сме модерни, толерантни и така нататък. Как да кажа, една наукообразност, която специално при мен много ме дразни. Такива нали, термини специализирани се използват. Един сух, те го смятат за академичен, аз смятам, че няма нищо академично в него, език, абстрактен език, който е неспособен да обхване така, една по-жива мисъл, мисъл, която се опитва да схване един по-дълбок смисъл. Аз лично изпитвам ужасна скука, така мнозинството от докладите бяха в този стил. Разбира се, имаше и по-задълбочени така доклади. Някои така ми харесаха, има някакси живост се чувства, докато това ве такъв дъх на разложение на мъртвина, трупен дъх. Та така наречена псевдонаука, марксистка псевдонаука, която си беше паразитираше доста години преди 89-та и ето до така степен е повредила съзнанието.
тъй наречената научна интелигенция, че още продължава. Сега аз като си четох моя доклад, той е, аз и тогава, преди 89-та бях доста различен, сега не искам да се правя на интересен, но мога да ви кажа, нали, в уния времена бяха перестроечни, аз бях така човек, който откликна на тия промени. Много бързо нямах нужда да се нагласям, да се променям, да чакам да видя на къде ще задухат ветровете. Аз се ангажирах тогава да застана на страната на тия най-модерни, по-смели млади учени. Тогава бяхме. И сега не искам да разказвам спомени и примери, но ето, мина толкова време. Аз съм, разбира се, извън така този тип наука, не желая да бъда отнасен към науката. Имах доста проблеми около дисертацията си. Аз имам органично отвращение към тази псевдонаучност. Бих могъл, разбира се, ако направя компромис, да напиша, и то не за, не ми коства кой знае какви усилия, да напиша. Аз имам и написана една дисертация, но не желая с нея да се явявам. Тя става за дисертация, просто се иска да я украса с повечко цитати. Това, което аз най-мразя, именно да слагам цитати, точно това е пък най-разпространено в тая, как да кажа, скупена псевдоученост. Блъскат цитати и тук там казват, той е прав, он не е прав и така нататък. Това се разбира под наука. Тодор Живков така произнасяше. Ето сега научавам, аз не мога да повярвам като Вучков да кажа на ушите си или на очите си или не знам вече. Васил Проданов, който беше съветник едно време на хора от Политбюро, така най-казионен учен, то пък учен се произнасяше тогава учен, още бил директор на Института за философски изследвания. Аз това не можех да повярвам, казват ми го, не мога да разбера как е възможно до такава степен, така наглост, тая научна номенклатура продължава да владее възловите места, да ги държи. Те са тия, не могат, неизтребими, не може да се очисти българската наука. Това са хора, които са носители на едни стари, анахронични стереотипи, на един манталитет, муклясал комунистически манталитет. Те са неспособни на нещо ново, нещо различно. Науката и философията в това число, ако изобщо я отнасяме към науката, е нещо най-свободолюбиво, свободно, динамично, живо. Тия хора излъчват, казах, мъртвина, дух на разложение, дъх на разложение, на гнилост и така нататък. Това е, стоях там в Руския културен център, той беше бившия съветски, нали, така една сграда, която е импозантна, тоталитарна и прочее. И там няма промяна, само дето вместо Брежнев стои портрета на Медведев и на Путин. Това исках да ви кажа.